Преди да започна моята история, искам да ви кажа, че аз съм син на пастор. Искам да ви кажа, че моите родители са пасторско семейство от 30 години. Така че нито един пастирски син и дъщеря не са защитени, ако не се молят. И поради музикантския си живот, тъй като съм свирил по заведения от Велинград съм, там сме работили, поради музикантския си живот и всичкото това нещо прибягнах към наркотиците. Почнах да взимам кокаин, почнах да пуша трева и в началото всичко беше уникално. Всеки ден музика, вие всички софиянци сте при нас във Велинград и знаем. Почнах да изкарвам много пари и бях много силен. Пликчето в джоба, приятелите на масата и всичко беше уникално. Но аз падах и пропадах и не осъзнавах как. До момента, в който отидох в Англия, това е години наред, до момента, в който отидох в Англия. В Англия отидохме с моя брат, с моето семейство, уж да изкараме пари, уж да имаме голями къщи. Вчера в моя град на евангелизацията казах, че моята къща е с най-щупената ограда от на всички, от цялата махала. Но няма значение, аз намерих Господа. И знаете ли, в момента, в който аз исках да спра наркотиците, аз разбрах, че съм зависим. Допреди това винаги си казах, това е за забавление, или пък да взема, защото утре сватбата или заведението, трябва да изкарам пари, оркестъра чака мен. Аз да вървя напред, да съм алармаджията, да съм този човек, шоумена, който да изкара парите. Но у нас къвги и проблеми заради това, че взимах и бях нервен, биех я моята съпруга е там на 40 кила. Не спирах да я биех, защото всичко ти е весело и хубаво, като си взел. Но след това, братко и сестро, след това адът се стоварва на главата. И в момента, в който аз разбрах, че съм зависим, когато исках да ги спра, аз почнах да се моля. Знаете ли какво ставаше? Колко повече се молех, толкова повече взимах. И се събираме в петък вечерта, дори с хора от тази махала тук, с софиянци, с факултета, имам приятели. Събирахме се, взимам пак поредния пакет, пак идват у нас, деливари всичко това нещо. И знаете ли, всичко наред, когато на масата, в момента, в който се качвам горе да си легна, идва опинението. Искам да призова всяка една съпруга, искам да призова всяка една майка и всеки един баща: не съдете, не сочете с пръст. Не казвайте на детето си, че е наркоман, не му казвайте, че е алкохолик, не му казвайте, че е комарджия. Той вече го знае. Исаия казва: и пречупена тръстика той не настъпа. Говори за образа на Исус там, вярно. По същия начин, ние сме били пречупени тръстики в момента, в който сме взимали наркотиците. Ние сме били пречупени тръстики в момента, в който сме играли казиното и сме пиели алкохола и всичко друго. Моля ви, не настъпвайте пречупена тръстика. Молете се за тях. И да му кажеш, че е наркоман, нищо няма да промениш. И да му кажеш, че е алкохолик, нищо няма да промениш. Това беше моята подкрепа. Това беше моята подкрепа. Знае ли някой тук какво означава поза ембрион? Да се свиеше така на топка. И така се свивах горе на леглото. И лежех. И плачех. И исках да го спра. И идваше понеделника и цяла седмица всичко беше наред. Аз не мислех за кокаина, аз не мислех за тези неща. Всичко беше окей. Познайте петък, като дойде, какво става. Всичко почва от начало. Същия филм, със същите хора на същата маса. И така продължение на време. И аз се молех петък и събота и понеделника цяла седмица всичко окей. И в петъка пак на тази маса, пак с пакетчето, с пиенето и с всичкото. И така се продължаваше. Известно време. Но слава на Господа, че Господ ми изпрати един нигерийски пастор. По-точно едно момиче, което
служеща в неговата църква, българка, наша сестра. Аз исках да се запиша да уча в университет и уж да уча в университет. До ден днешен не уча в университет в Англия, но до ден днешен стоя в църквата с Господа. И той човек почна да се моли за мен и той почна да ме обгрижва като баща. Много е важно някой да се моли за тебе. Много е важно да знаеш, че някой те подкрепи. Тя го правиш. И когато идваха тези вечери в петъка и взимах, дойде един нов полъх от святия, дойде един нов полъх от Господа и дойде откровение. Знаете ли, един стих от песен, един абзац от песен, просто едно малко нещо, дори да не знаеш текста, да си те наникаш е достатъчно. Дойде Святия Дух върху мен с едно нещо. Аз няма да умра, но ще живея. Аз няма да умра, но ще живея. Аз няма да умра, но ще живея. Какво правя сега? И ще разказвам за Господа. Аз няма да умра, но ще живея. Аз няма да умра, но ще живея. Аз няма да умра, но ще живея. И така дойде всичко това върху мен. И Господ ме освобождаваше. И всеки ден ставаше все по-добре за мен. И ето, брати и сестри, сега стъпнал днес пред вас. Ви заявявам, че вече втора година аз съм свободен! Аз съм свободен! Извиквам свобода от наркотиците за тази махала в името на Исус Христос за всеки един ваш син, за всеки един ваш внук, за всеки един ваш брат, за всяка една ваша сестра. Извиквам свобода в името на Исус Христос! Свобода в името на Исус Христос!